и среже езика. Щото си мисли, че с Михал Рапа сме лика при лика. На шибаните времена като тези, хубавото е едно. Виждаш кой ти е приятел, братче, и кой е лайно. Между другото, не съм си платил данъците тази година, щото ти писна да купувам на всеки нов министър лимузина. Та нали на башкаторите се крепи успеха, на всички, които пропагандират от теха под скъпата си дреха. Родната реч в ефира, за ухото ми е меклем. Сега си дръпна, само да кажа, че всички от мен са в моя харем. Да, вервайте ми, дори и вие си пускат някоя кабелюрка, си ударят с някоя курва, една чекия. Материалистите, държавата с 100%, всеки се състезава и кара в насрещната лента. Ако отстрани на пътя е спрял, или подкупа кука, или гума е спукал, или току-що е пикал, ако е парцал, може просто да стои и да чака, да дойде да го офертира Джоро Мерцедес или Тошо Кадилака. Техните хора ходят на огромни хонорари, пасат си гласовете, пият чай с мет и не пушат цигари. О, да! Много се чудих тази вечер дали да правя фри, защото тук знам, че има ексите много добри. И ако трябва да направя фри, това е начин да направя сериозна заявка и да си направя с някоя MC бавка, защото аз съм хейтър, знаете много добре. Така че по-добре да не си правиме експериментите. След края на шоуто извикай мен на бис, защото по-добре на бис, отколкото на бис. Точно така, ръцете си вдигнете горе. Дами и господа, банално е това, но виждам само мъже и жени. Ако някой иска с мен да дойде да поспори, шегувам се, програмата продължава нататък. На фристайл се задъхах, не мога да бъда много дълъг, ще бъда кратък. Поздрави за Мирката! Благодаря! Благодаря! Много ми е готино настроението и искам да го предам това и на вас всеки път. Ей! Всеки път. Музиката прави с мене чудеса. Тук ли са ръцете горе? Сега! Ей! Всички сте се съсали сега ръцете. Римата ми следете малко, пак ще поговоря. Но не за това, че всичко е фалшиво и откъдето да го погледнеш се излиза криво. Бил съм по-високо, бил съм и на ниско, бил съм кумчо вълчо, бил съм и кумалиско. Но важното е, че пред мене има вече хора, които ги боли. А той се водеше за какво? За ценностите в рапа. Рапа бил вече да му да бърка в колапа и да изкарва, като ми пее. Аз казах деца, дръжте крадеца, внимавайте, не го бъркайте с вас котеца, нито с дикеца, нито с баба меца горката, който го е страх от нея и не ходи. А слуша музиката, този так на Спенси Белослава, порецитирах Мерси, сега към малко ще побляна. Докато аз завия екстра лонг, защото смятам да въртя с Кинг Конг. Чудеса караме на високо талент, всеки, ей! Всеки път музиката прави с мене чудеса. Караме на високо талент. Всеки път. Да, музиката. И нищо друго ще ме кара винаги системата да критикувам за пореден път. Ще пуша вада, сигурам си цигара, нека уша. Сега да ме набара, после следвато ми арамбито. И що не пей за парите и не ме пита. Абе, що права на Джейзи пита, подари на Валя пита, не знам. Знам защо възпявам шита, защото за моя автобус чакат рапъри без вкус. Ако ти си рапър с вкус, защото пееш чалга е вкус. И всички други интриги на републиката рапъра е, моля ти спаси ги. Извинявай за пореден път, стискам ти ръката, щом си рапър. Направи с мен вълната. И заживели мирно и щастливо летото. Всички рапъри в... За финал оставям певачицата яка. Аз изчезвам с хората на тръголяка всеки път. Всеки път. Искам да ви чуя сега. Музиката прави с мене чудеса. На високо да летя. Всеки. Искам да ви чуя така. Музиката прави с мене чудеса. Караме на високо да летя. Всеки път. Но всеки път музиката прави с мене чудеса. Караме на високо да летя. Всеки път. Всеки път ръцете горе. С мене чудеса. На високо
Всеки супер сте, музиката прави с мене чудеса.